And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. Здравейте хора, аз съм KitKat и днеска ще играем с Нинсали. Нали бе? Да. О, в някой е ботнал с много и... Познай кой. Ти ли беше? Да. Писаха ми по скайпа. Ох, за малко да умра от лава. Тъй е. Такъв е живота. Не, бутнахма! Кой те бутна? Не. Сега стана. Аз съм сега много зле, да си призная. Изобщо не съм добре. А, не! Вече ме уби. Skywars. Е, Да, бе. да. Малко. Сега ми да ви чести. Айма. Сигурна съм, че по-малко от първата минута ще пукна. Чак пък. Аз съм толкова зле, че... Аз пък съм такова. Аз имам само един чест, май бе. Ами... Аз съм... и Да, аз имам имам. само един. Защото тук трябва да има само по един чест. Пръкнах. Книгника. А, не си умряла. Ма няма Ендър перла, сега как да отива в средата, кажете ми. Сетих се. Ами, мъгле, чудовище такос. И тук. Ха-ха, умряй бе чудовище. Мри! Не! Ариуей! Така. Бе, искам се. Сега ще О, умра. каменен меч. О, яко. О, да. О, перла. Айде, един умира. Гей ти в чата. Братца! Гей ти в чата, гей ти в чата. Гледам ми го, бе. Ама дет нищо не излиза. Браво, брата. Браво, нямаш равен. Врацата да про е... Вижте, уит. Да, сам ви пускам. Братца. Да отидем в средата да убием един. Враца се омаца. Това беше яко. Отуи! Аре бе! Не! Не! Ай. Не! Както и да е, чакам го на портала. О, ние почваме игра. Еми. Ами. У мен пейте, няма пуха! Са ми винаги до меча. Между меча. Сани, къде си? Но, На кой? Това ти ли си? Не си ти. как ти го бутнах, бе? Абе, сега ще стъгна живота. Да ти стане тъзно. Ха-ха! Ти по средата, не. За малко. Ей, сега идвам. Тук съм. И следвам. Съм. Не се здравей. Стой! Да бе, спокойно, щом KitKat го няма. То сма! Не. Казвам. От сега ти го казвам. От сега.
Къде ми е чест? Вай, май нямам чест. Мале хора. Губена съм. Ма нямам чест! Ма аз имам диамантен меч. Той е още по-зле да нямаш чест. Напротив! Как се... Ма някой да помогне, аз хора не мога така. Идвай, но... Никъде нямам чест. Ма как да дойда? Ма то се прави път към неки, моля ви са! Я спре да се самоубия. Да се възми. По-убия, отколкото да се унижавам, че той ме е убил. Къде търсиш чест? Чест няма, изроде. Къде ми търсиш честа? Няма чест, не знаеш ли, че нямам чест, бе, изрод. Но си тъп. Айде вече. Аз чакам. Не е умряла. Аз ще спектейтвам. Ма само вие двамата сте. Трябва да го убиш. Ходи да го убиш. Ей, Аре бе, Къде? Си да го убиш. Бързо, че идва при тебе. Бързо. Опа. Айде. Ти ли го уби? Вой, то с лайва! What? Фокс, нещо си запише. What? Пиксел геймър. Аз да чакам цялата съм в кап. Лайва! Ви разбирате ли го това нещо? Да. Аз... И как с лайва без да го кикнат? Аз влязах. Аз се къпя. Аз се къпя. Визит. А ви ме прекъснах. Аре, почваме. О, написа го себе с кота. Два честа. Изи. Изи пизи. Изи пизи лемон сквизи. Изи пизи. Изи пизи. Изи пизи лемон сквизи. Колко по-да от мен, толкова повече кило ще направя. Защото... С доста силно. Няма как да ме посилам. Прави си килчиката му. Също. Да знаеш, KitKat, идвам при тебе. Не, тръгвам към средата. Не, ще става там да се избият всички лица там, пък отивам при тебе сега. Давай. Ето тук съм. Да не ме праснеш. Няма. Имаш ли някаква брадвичка нещо, защото аз нямам освен този меч? Няма. Ма то се най-силния меч. Кое? Шарни спет! Ма това ще... Камения най-силния меч. Ти притежаваш най-силния меч в момента. О-о-о. Аз съм с най-нищожната брадвичка в момента. Някакъв идва към нас, май. Ръшкаме към средата, аз ръшкам. О, то си хакер! То си хакер! Това е му. Това е антикнок баг. Да бе, тя има 1000 и нещо точки, даже ме точи. Ще въстая там. Не! Извинявай! Да, почваме игра пак. Това! Ох, вы за малко се изтрепя. Вали. Мах една дупка в той. В кое? В острова и ще се изтрепя по нея. Някои острови са с такива дупчици и лесно се пада. О, Sharpness 5! Аз имам само една ендър перличка. Дет ми стига само за средата. По-добре да отида в средата, отколкото да изтрепя само един човек. Така. Така, уха, дама неща, дама броня. Така, още искам още. Само ябълки тук. Още една ендър перла, така. О, някакъв иска да ме изтрепи, ма няма стане тая работа. Не. Благодарение на него вече имам 4 ендър перли. Идвам при тебе. Окей, чест спърки лаурата да не те фрасна. Пак. Бе, вече съм фул даймонд. Това е много яко. Идваш ли? Идвам. Ето те правиш си път. Защото нямам... О, тук има един изрод. Чакай. Чакам. Да го убия. Добре, убил го май. Браво. Да.
Как падна. На живо. Голямо меле. Да, наживо от голямото миле. Сега, 4:10 часа. да, Голямото меле викаш. Аз съм с шарпен спек. голямото миле с развалени яйца. Може и такива да има, да си знае. Човек никога не знае. Бай, имам някакъв чест под земята. И аз те... О, моят пълен с гъмелища. Моя ох. Не вярвам, че сме с год джамп, аз тук скачам като... Аре бе, сега. Така, да отидем при изрода да и се пуснем кил аурата. Аз съм до тебе. Ако искаш, идвай. Не, ще хова при изроди. Да трябва да ги убием. Мари бе. Тук наистина става голямо миле, вече от 24 играча станахме. Не. Остана. Не.